Имате среща с мен Диана Любенова и певецът, на чието концерти няма едно празно място. Той има много таланти. Правил е съдове от глина и е учил теология. Той е художник, поет, барабанист, композитор и продуцент. Той е истински артист. Любо Киров! Много ти благодаря за представянето и за това, че те виждам. Драго ми е много. Добре дошъл. Прекрасно ми е. Тук това споделих и преди малко и сега да го кажа в ефир, да знаеш, че ми е много уютно при тебе винаги. Благодаря ти, заповядай. Си много. Много съм щастлива. Хората ще кажат, че не е възможно да си толкова много неща, но всъщност си. Кое обаче от тези неща винаги ти е било на сърце? Ясно е, че е музиката. Ясно е, че е музиката. Така интересувал съм се от много от различните артисти в света, които аз харесвам. И във времето разбрах, че това е абсолютно нормално един музикант да бъде и малко художник или обратно от един художник да бъде и музикант, някой от тях да пишат. Сблъсках се, примерно, в годините с това да разбера, че примерно актьора Брус Уилис има банда, която свири блуз, че Дани Давито има банда, знаете, за Джони Деп, който свири на китара. И това във времето как вече се възприема съвсем нормално. Едно време, мисля, че през 90-те години, имаше едно такова брожение. Музикантите да си свирят, а пък актьорите да си играят. Но мисля, че вече поумняха хората в тая посока и един артист наистина може да прави всякакви неща. Ти най-добре знаеш какъв е бил пътят ти на артист до днес. Но на мен е интересно да разбера на Камила ли тръгна и започна той или на колело. Не знам. Обаче Камилата май... Камилата е много интересно. Да, е интересна тази, не помня, едногърба ли, двугърба ли, но това са първите, вижте, от малък на високо. На високо, на високо. Какво малко момченце, ма виж, завили са те, че всичко е като в индийски филм. Ами това е интересно, че в България, мисля, че в Слънчев бряг, а не в някоя арабска страна. Да. Аз си спомням смътно като дете тая Камила, но е хубаво, че е останала във времето. Това е много важно. В какво семейство си роден? Разкажи ми за твоите родители. Ами нормално семейство от добри родители. Майка, която е родена в Плевен, баща, който е роден в Плевен. Баща ми, естествено, разбираше много от двигатели с вътрешно горение, но работеше като военен в тази школа за запасни офицери, която съществува в Плевен. Голям купон е било вкъщи, доколкото знам, в твоето детство. Ами има много истории. Да. Има много истории, между другото. И аз съм ги поописал така в една книга, която излезе преди... Прекрасна ти е книгата, прочетох я с удоволствие. Да. Self-made. Нормално семейство, нормално българско семейство по времето на комунизма, как да го кажем. С идея бунт във всички тях. Много така наречена западна музика, която влизаше покривно. Слушали сме записите на майка ми, на баща ми, които бяха Битъл, Саба, Ролинг Стоунс, Елтън Джон. Всички тези неща аз ги имах в къщи, то малко покривно. Не се предупреждаваха, че това не е добре да се чува силно, извън семейството силно. Защото все пак баща ми е военен и това носеше много повече проблеми, ако един военен... така, много по-бързо биха го сметнали за диверсия на чужда култура. Знам, че от малък си обичал музиката. Виждаме те теб, тук като дете с твоята сестра, нали така? Прекрасни сте. Обаче, с кръглите очички. Много кръгли сме очички, прекрасни деца. Виждаме, че от малък си обичал музиката. Тук... пееш? Някакъв опит за пеене, според да, мен. Но на следващата пък свириш. Само, че бутафорно. Нещо, ама това има артистизъм, виж, имаме поза, имаме така, доста добре си се справил, според мен. Артиста като цяло в мен се обаждал, да. Така, обаче, кажи ми, знам, че за кратко минаваш през пианото, но барабаните се насаждат доста дълбоко в твоята детска душа. Знам, че твоите първи барабани са били тенджерите на твоята баба и на твоята майка, нали Точно така? Точно така. Там, където видяхте снимката с колелото, това е в къщата на
баба ми, която е в центъра на града. А тези барабани, които виждаме на снимката, те в последствие майка и баща ми много помогнаха да ми дадат някакви пари да си купя така наречените чешки барабани. Те не са някакъв... Това бяха възможните най-евтини барабани, които можеш да купиш в България. И тук радостта е огромна. То се вижда. Да, това е... Не знам, аз имах чувството, че съм... Ма чакай, разкажи, кой ти ли ги сам си ги сгуби? О, да. И да. Какво? И като заби на тях? Лошото е, че това се случва в един панелен блок в квартала, в който живеехме. И, както знаете, почна да мирише на българския филм «Оркестър без име». «Оркестър без име», добре. И аз съм в режима на Мамалев по това време. Наистина имаше крясъци и викове за това, че се вдига шум, но това е абсолютно... нормално. Този това филм е направен по този начин, защото всеки барабанист е бил в тая роля да е, как се казва, леко annoying, такъв много досаден в цялата работа. Но барабаните, ритъма на мене много ми пасваха. Пеенето дойде много, много по-късно. Имаме една изненада за теб. Така. Гледай. Леле, леле, леле. Оле, това е класа. Здравейте! Чудесно предаване! Здравей, Любо! Искам да те поздравя от хубавия балкански град Троян и да използвам случая да ти пожелая само хубави неща. Случая ме накара да се разровя из старите албуми и да си спомня какви чудесни хлапета бяхте. И слава Богу, благодарение на Фейсбук, ви виждам всичките и се радвам, че все още сте едни прекрасни, млади хора, всеки със своите успехи. Радвам се, че се търсите, че се обичате, както някога, далечната 91-ва година, когато завършихте училище. Нека използвам случая да ти пожелая много, много творчески успехи, да изпееш още много хубави песни. Нека си все така чаровен и да ти се радва публиката. И, както се казва в една твоя песен, да тичаш с времето и да си все още млад. Чао! Леле, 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 как успяхте? Това е много мило, наистина. Много ви благодаря. Поздрави в Троян. Наистина се сещам за випуска. Прекрасно поколение, мога да кажа даже. Не знам, може би, защото се помнят много тези моменти поради причината, че ние в този град живеехме заедно в общежитие. Да. Мисъл, идеята на това да попорастваме по-бързо, може би, се осигури от това отделяне от семействата. Ние там отиваме на 8-ми клас, се случва в Троян, което означава, че ние около 14-15 годишни вече сме отделени от семейството си и се само... образоваме в социален план, говоря. Да. Оставахме сами и този период от 8 до 12 клас в общежитието, в града, в практиките художествените. Ето тази снимка е много свежа. Какво се случва тук? Ами те искат да ме хвърлят във водата, обаче, понеже нещо... мене ме е страх, защото е много висока скалата, но снимката според мен е прилича на някаква гравюра на заготовка на Караваджо, в която има свалянето от кръста, така го наричаме това. Да, но ми харесва и там надписа Дил, явно... Да, някакви банди, да, Рони Джеймс Дил и така нататък. Вижте отделата от този период от общежитието. Уникална снимка. Това е Любо, който ми я даш отгоре. Е скочили в крайна сметка? Те ме хвърлиха. А, те хвърлиха. Те ме хвърлиха. А какъв ученик беше?
Добре, че отидохме в художественото училище, където се занимавахме с рисуване, с живопис, с графика, с скулптура, с керамика, с гранци. И тези точните науки, нали, не бяха така много... никой не държеше чак толкова много да стана добър математик. Аз съм абсолютно с най-нисък успех по математика. Така че... Да отворим един бележник, а? Виждам, че си донесъл тук. Е, стига де. Да, колко да е зле сега. Това е студентската... А това е студентската книжка, извинявай. Тази мисля, това е дипломата. Мисля, че от средното училище. Сега, да, сега, ето, виждаме да. Диплома, да, средно специално художествено училище, приложни изкуства, Троян. Ето сега... Еми, то се речи по кой предмет, като видите математика... Стига да е, моля ти се. Да. Всичко е наред. Горе-долу. Имаме математика среден 3. Ето, че отпага. Но виж, немски език, петица, физика, четворка. Гледай, не е толкова зле точната наука при теб. Абе, точните са зле, да си го кажем честно. Но керамика, шестица, ето виж колко физическа си култура, хаса, психология. Чудесен си. Това е все пак във времето на нашето тин време, да. Което е през 80-те и 90-те. Даже не, това е то 91-а, ние завършваме, така че по-скоро в 80-те. Образованието беше добро, аз смятам, че добре образовани млади хора бяхме. Независимо от тая желязна завеса и така нататък, ние достигахме до информация, на която искаме. Вече беше късно, вече перестройката вървеше като цяло. Но прекрасни хора станаха от този клас, хора, които... Тук си войник. Как ме от време на време? От време на време нещо става. Е, това вече е в казармата, да. Това вече е в казармата. Тя казармата е била залепена до вашия блог, доколкото знам. Точно и е така. Било много лесно за теб, в смисъл трудно за теб, защото не си могъл да излизаш, но пък можел си да осъществяваш, да се казва, контакт. Визуален контакт с близките. И не само визуален. Аз получавах от време на време така необходимите дажби, които не стигат вътре в казармата. Тя по парабола падаха в поделението пакетите с някаква храна. Музиката с... бандите се случва още докато си ученик, нали така? Първата ти банда е още докато си в художественото училище. Точно така. И след това се зареждат едни страхотни банди, които част от тях ние познаваме, част от тях не познаваме, нали така? Мистер Уайт. Мистер Уайт е една банда, която вече в София се случва, да. Докато аз уча в художествената академия. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Да. Аз... Да. Леле, аз съм... Не. Това аз съм забравил този запис. Ето го. Българската национална телевизия пази много неща. Добре, че сте вие. Добре, че сте вие. Аз това го нямам. Аз... Даже... Сега си спомням, че съществува тази история. Какво си спомняш от това видео, от това изпълнение? Еми, това е единствената записана песен и единствено съществуваща в БНТ по това начин, като я гледам. Да. Затова много ви благодаря. Това са музиканти, които в последствие се развиха много също. Някои от тях заминаха в Германия, преподават китари. Това е много хубав период на българска музика, която искахме много да приличаме на това, което чувахме от западния свят. Да. Да. И да се казва Мистер Уайт, защото на теб така са ти казвали в училище, нали така? Казваха ми Любо Белия. Да. Да. И оттам решихме, че е интересно заглавие за музикът. Тази банда беше доста и клубна банда, която изпълняваше кавъри. И това беше първото българско нещо, което направихме, което така не знам какъв успех е постигнало. Почти никакъв, да си го кажем. Но беше едно прекрасно начало, между другото, за една нова ера в българската музика. Следва обаче група Т, с която вие тръгвате много нагоре.
Това видео ми е много любимо на мен. Знам, че и на теб, защото е по някакъв начин иновативно за снимане. Да, това е първото видео, с което, между другото, и самия Маги Халваджан, който го засне, се гордее изключително много с това видео. Построиха екипа му и той самия, по негова идея, построиха една машина, която, ето тази машина, която се върти камерата около нас на едни плексигласови подиуми, за да може камерата да минава и под краката ни. Ето, виждат се, ако някой му направи впечатление, парчето се казва Тя и беше първото от албума на Те, който се казва Местоимение. Готин прогрес с музика, която тук се заслужава. Тук виждам още едно изпълнение. Пак от БНТ ли е тук? Това е пак от БНТ, от Мело Тиви Мания. Мело Тиви Мания, да. Тук е малко друго да, звученето. Фънк, сол, да, сол, да, да. Фънк, може би и леко джаз, не знам. Можеш ли за малко да се спреш до мен? Можеш ли за малко да ми кажеш, че обичаш? Можеш ли за малко да се спреш до мен? Леле, леле. Можеш ли за малко да ми кажеш, че обичаш? И това абсолютно наживо направено тогава в студиото. Свири наистина озвучено е и е абсолютно наживо. Ами страхотен да видиш, спомен. Просто искам да видиш нещо на финала. Сред бъдещите звезди най-ярки се очертава да бъдат група Те! Вака, Звездомиров. Искам да чуеш сега какво казваш. Някой е глупо, спориш. За любов е знак. Диско хазумет. Ами някои неща се случват много бързо. Дано да е за добро това, което се случва с нас. Ние се стараем наистина и благодариме на много хора, които чакаха да излезе един такъв албум. Благодаря ви много. Още върнем. Да. Леле. Много неща са се случили. Много неща са се случили. Така, когато човек... Понякога човек забравя, между другото, колко много неща са се изтъркали във времето. И е хубаво да си ги припомним. Много ви благодаря за тия кадри, наистина. Това е страхотно. С любов. С любов ги открихме за теб и съм сигурна, че сме те впечатлили. Сега обаче, преди да продължим разказа, кажи ми, защо учи теология? Като всеки млад човек, аз се интересувам... се интересувах много от смисъла на човешкия живот като цяло. Да. Аз не можех да приема дори като тинейджър и като малко по-зрял тинейджър. Знаете, че много активно човек се задава въпроси в това време. Какъв е смисъла на цялата тая работа? Раждаме се, ядем, спим, говориме се някакви неща и по някое време трябва да умрем. Тази история със смъртта много ме притесняваше, защото някакси не ми звучеше вярна. И в последствие аз се убедих, че не е задължително да умираме изцяло. Това, че тялото умира, аз имам вярата, че човек остава. Независимо, това дали че е защото умира. Ти си имал срещи? Според мен човек първо си задава въпроси и после прави срещи с Бога. Мисля, че няма човек, който да не си задава въпрос какъв е смисъла на живота, да. Това е, ето, ще да кажа, истински скок от тази година. Да, истински скок. Ти обичаш да скачаш, знаем. Ами като за 51 годишен човек, мисля, че добре съм се справил. Много добре си се справил, но това е твоя запазена марка. Ето и тук виждаме още един скок. Знаем обаче, че един скок във Варна... О, да. Доста дълго време те вади от строя. Но пак си късметлия. Не е късметлия. Ти не обичаш тая дума, аз знам. Абсолютно. Не е късмет. То е нещо друго. Ами да, чупенето на кръка във Варна ме провали за много дълго време, защото моята работа зависи от това да присъствам там, където работя. Аз трябва да отида на концерт. С този чупен крак беше доста неприятно, защото спирането на концертите ми означават за мен и много... как се казва, много мъчен период на бездействие, на загуби финансови, ако щете, в период, в който аз съм имал необходимост от тия постъпления.
Но не се предадох. Даже мисля, че първите ми концерти, които започнах да правя и гостувания, бяха с патерица и с гипсиран крак. Мога ли? О, да, да. Искам да я вземем. Понеже ме помоли, ти ме помоли да донеса нещо, което е важно за мен, някаква вещ. Аз не съм вещоман и така много не влагам смисъл в материалните вещи. Сега ще отворя да кажа, това е Библия. Това е моя малка Библия, с която започнах да се научавам да търся Словото на Бог. Ще я разгърна, извинявай. Да, да, тя е от 91-а година, може би, и е попострадала в смисъл на това, че е мъкната навсякъде. Цялата е надраскана вътре и подчертавана. Да, може да се види, подчертано. Някакви интересни неща, които съм учил. Стих по стих съм изучавал много по-сериозно Новия Завет, отколкото Стария, да си призная. И тук записки има. Ами да, има и записки отстрани по нея. И тя така прескача от библиотека в библиотека. Това ли те спасява в критични моменти? О, да. Да. Освен думите, които са вътре, е много важно това нещо да стане и експириенс, как се казва. Да стане преживяване. Преживяване. Теб, да. Много е важно да се приемат тези думи като живи и когато разбереш, че има наистина Бог, който отговаря по този начин и характера му е този, който пише в тая книга, става много, много смислено това да живееш. Любо, за следващата тема искам да се пренесем на този стол пред нашото огледало. Добре. Заповядай. С удоволствие. Сядай. Огледало ли е? Огледало е. Какво виждаш в него? Отражението, което виждам в момента, съм аз, себе си. Човек, който успя да се променя и мисля, че е за добро. Надявам се да не ме е срам от нищо, което съм направил в близкото си минало и да бъда още по-истински, доколкото мога да говоря това, което мисля и да пея това, което наистина усещам и чувствам. Това е много важно да го запазя във времето, защото друг начин да докосваш хората срещу себе си няма, освен истината. Като гледаш този Любо, какво би казал на Любо, който е на 20. Аз бих казал, дързай по същия начин и не бързай чак толкова много. Защото понякога желанието ти нещата да се случат рязко, веднага, се допускат повече грешки, отколкото ако имаш търпение. Да. Търпението е голяма сила също. Представил ли си някога, че стигаш до тук, до това място, което си днес? Интересното е, че съм си го представил. Нека да видим този път. Гледай. Връщам се към теб, пак започвам от начало. Едно е хубаво. Връщам се към теб, мислите ми пак са в бяло. Ако всичко се променя с теб, защо сме същите? Още имаме в себе си останало едно небе. Времето излъга ни с драма. Зная, че не бях добър. Така подредено и така подбрано, човек получава малко, да, се разбудува, как се казва, вълнение от самия себе си, което малко е странно. Аз по-скоро се вълнувам, че имаше смисъл.
всичко. В смисъл, продължава да има смисъл и е много приятно човек наистина да е правил само това, което харесва. Дано по пътя да не съм наранил много хора или да не съм обидил някой с това, че съм бил малко по-дързък, малко по-настоятелен за нещата, които правя. Това е поради желанието ми да стане както трябва накрая. Аз съм малко, както казва една моя приятелка Людмила Станина, тя казва, ти си черта, ти си такъв леко рязък си, когато трябва. Аз го правя по-скоро с любов и понеже знам, че е възможно да се случи, избързвам малко пред другите хора, мога да се разкрещя, мога да се развикам, само и само нещата да бъдат добре накрая. Налагало ме се да се извинявам доста пъти, което пък е прекрасно да си го призная и да знам, че мога да се извинявам. Аз съм човек, който мога да се извинявам. Това също е сила. Това е сила, да. Аз мисля, че това са големите постижения, защото пътя и кариерата, те могат да значат много неща, но ако си омачкал хората по пътя, не е готово. Хората, приятелите, колегите ли са най-важните за теб? Ами хората са най-важни. Хората са най-важни, а хората, които са до теб в общата кауза, те са още по-важни, защото те вярват истински в теб. Екипа ми е да ги видим тези хора. Охо! Повече от година, вие сте хората, на които мога да разчитам, защото вие бяхте зад гърба ми в най-сложните ситуации. Концерта в Арена Армеец и много други концерти и цялото това турне, което се случи през 2022 година. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Дайте да покажем за какво живеем ние. Ние живеем за музиката, ние го дишаме това нещо. Айде, успех много! Успех! Успех много! Сърце, защото тези хора заслужават, всички музиканти, които са зад гърба ми, заслужават да бъдат разпознавани, да бъдат чути и видяни. Те работят и с много други хора. Знаете, Ангел Дюгеров работи с Лили Иванова, с мен, с Михайла Маринова, с много хора. Много е важно да българските музиканти да имат позиция на респект от хората, защото аз смятам, че те не отстъпват по никакъв начин на световните. Много ми харесва, че казваш благодаря. И това не е след свършената работа, а това е преди концерта. Нали? Това не значи, че те не са свършили работата, но това значи, че път, който сте извървели до момента... Абсолютно. Заслужава. Абсолютно. Аз смятам, заслужава. Че свършената работа, голямата е преди да излезем на сцената. На сцената аз ги карам по-скоро да се забавляваме и да покажем как сме свършили добре работата. Прекрасно е. Предстои турне, между другото, и тая година. И аз още нямам търпение. Ние сме още... Сега ще ми кажеш. Обаче нямаш търпение да започне. Сега, твоя път те доведе до тази корица. Корицата на списание Forbes. Ами, голяма чест за мен, защото това е и успех за самия шоу-бизнес, и успех в бизнес план. Тук вече говорим за бранда Любо Киров, който направи приходи големи. Когато говорим за приходи, вече аз смятам, че не трябва да се говори с някакво притеснение или срам. Както говорим в спорта за постижения и за трансфери. Нека да ги кажем. Повече от 1,5 млн. лв. За миналата година. От продадени билети. От продадени билети. Да, това дори не са приходите, които аз имам извън концертите. Но 1,5 млн. Над 1,5 млн. Това са над 25 хиляди продадени билета. И за първи път някой прави такъв отчет. Или го изнася на... И си плаща данъците, за което, нали? О, да, разбира се. Аз разбрах, че си си платил данъците още ноември месец. Ами те, НАП го изисква. Ако надвижиш една определена сума, трябва да дадеш аванс. Въпросът е, че това се случва за първи път. Аз искам да приличаме на големия свят и на големия бизнес. Ако някой реши да се хвали с успех, мисля, че е добре приходите да присъстват в така нареченото награждаване или определението на статуса на даден изпълнител. Бокс офиса трябва да е валиден и за България, нали така? Абсолютно. Билборд
приходите са много важна част от класацията. Да. В киното също е така. Знаете, говорим за западни изпълнители, които почти всеки път се обявяват колко са изкарали от дадено турне. Това трябва да започне да се случва в България, защото иначе не е добра средата за младите изпълнители, защото определени насложени звезди, в кавички, създали изкуствен статус само с пиар съобщения към медиите, да, които пък само ги копират едно от друго, всъщност вземат мястото на някой друг, който е доста по-талантлив и доста по-търсен. Аз също нямам търпение да кажеш какво ще е това лято за теб. Какво ще е това голямо турне след успеха на 2023 година? Сега какво готвиш? Ами, голямо лятно турне, да, изненадата е следната, че този път, за първи път, голям концерт ще има в Плевен и оттам ще започне самото турне от родния ми град. Започва турнето с два концерта в летния театър. Оттам имаме Варна, отново Бургас, Античен театър Пловдив и естествено София накрая през ноември ще завърши в Арена София. В Арена София. Отново се завръщаш се там. Зала, да. Най-голямата. Какво е заглавието на следващата ти песен? Заглавието на следващата ми песен, сега ще издам, се казва Ново сърце. Ново сърце. Турнето ще се казва Ново турне, албумът ще се казва Ново сърце. Очаквайте страхотни нови песни, които в момента работим с Ангел Дюгерово студио. Нямам търпение, но добър час. Сега, завършваме с един блиц. Музиката за теб е? Живот. Бог е? Всичко. От какво се страхуваш? От себе си. На кого би казал целониме? На майка ми. А ако утре те няма? Се надявам да бъда запомнен с добро. Кого би искал да срещнеш? Бих срещнал някой голям музикант, който също вярва в Бога. Изборът е голям, но сега не мога да се сета за конкретно име. Много ти благодаря. И аз ти благодаря. От сърце. Прекрасни бяха. Лило Киров. Специален. Много специален. Очарован съм от това, че ме върнахте с тези кадри във времето. Благодаря ви истински. Накарахте ме да се чувствам някакси сантиментално смислен и завършен. Много благодаря. Много ти благодаря, Лило. Удоволствие за мен. Очаквам още срещи. Време е за следващата ни среща. Тя има впечатляваща журналистическа кариера. Била е и репортер, и кореспондент в Гърция, и водещ на новини, дебати и изборни студия. Но всъщност, изкуството е нейна голяма страст. Ето коя е тя. Какво е това? Див лук. За да не излезе, че аз съм оставила мъжа си у дома да готви, а пък теб те гледам как ти приготвиш. Небрежно фъркай. По-небрежничко. Знаеш, аз много обичам такива големи чиники. И тук сега за малко вкусяваме това агнешкото. Да. Това е горчица. В дневния ред на кабинета е и доклад от земеделския министър за традиционния характер на българската спиртна напитка гроздова ракия. Целта е държавата и производители да защитят пред Европа марката българска ракия. Това ще позволи страната ни да получи 50% по-ниска ставка за акциза и литъра ракия да поевтинее с около 2 лева. Най-тежките сценарии за бъдещето на Гърция са на първа страница на вестниците тази сутрин. Във вътрешните следват икономическите анализи. Повече от 650 000 фирми в Гърция са пред фалит. В деня на народните будители няколко думи, изписани в старото Котленско училище, събират цялото величие на избора. Помогни ми да те възвеся. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Това е заключителният и единствен дебат между кандидатите за президент, които отиват на балотаж в неделя. Румен Радев и Анастас Герджиков в ефира на обществената телевизия. Ти каза преди малко последни сме, но ние всъщност станахме първи, защото прескочихме, да ние влязохме в следващия. Точно така. И нещата продължават, защото много ще има да се изговори и в следващите часове и дни. И никак не сме сигурни каква картина ще видим, когато се събудим.
след часове изтича 2023 година от новото летоброение. 2023 години след най-голямата новина, тази за спасението на човека, ние все пак продължаваме да се надяваме на земните си спасители, които да ни освободят от всяко зло, възможно с помощта на естествена чувствителност и благородство и с бързината на изкуствен интелект. Така се разделяме. Спокойна и топла вечер от нас. Аделина Радева, добре дошла, скъпа. Ади, много ми е драго от тази среща. Добре, заварила. Аз също много се радвам на тази среща. И добре дошла и ти в БНТ. Много благодаря. Благодаря, удоволствието е изцяло мое. Сега, като гледаш тези кадри, не искаш ли да се върнеш в онези начални години, когато имаше повече репортажи, правеше повече откривания отвън? Или? Харесвам си настоящето, да ти кажа, да. Защото трябва да си в мир с настоящето си и така си мисля, за да си добре. Разбира се, че бяха прекрасни годините, когато бяхме по-млади и по-красиви и по-така бодри, как да кажа, с повече кураж. Снимките ми липсват определено, но гледам да си ги набавям. При всяка една възможност излизам да снимам, защото истинската журналистическа работа, това е репортерската работа. Така е. Вярно ли е, че от дете си знаела, че ще станеш журналист? Абе, минах през един период, който мислих, че ще ставам актриса в първи клас, и спомням. Понеже ми задаваха тия въпроси. Обаче с какъв аргумент аз исках да ставам актриса? Да е всеки ден различно, да съм в различни роли, да се превъплъщавам в различни... Виждаме те тук. А тук ме виждаме с бъртовчетка ми съм. Да. Така? Ние сме почти на една и съща бъртовчетка ми. С цветя в косите? Да. Много романтично. Не бяха чак толкова романтични отношенията ни, защото бяхме в постоянна конфронтация. Основно на тема дали всичко, което имаме и притежаваме като подаръци от нашите родители, е едно и също. И от дядо Коледа. Ма трябваше ли да е едно и също? Абсолютно задължително беше да е едно и също. Иначе ставаха конфликтите. Ставаха конфликтите, но много се обичаме и до ден днес сме като сестри. Така. Тук съм вечната шаферка, това виждам, защото моите родители са се събрали много рано. Майка ми била 18 годишна, баща ми на 22 години. И съответно техните приятели доста по-късно са започнали да се женят. И аз бях с униформена. Просто постоянно имах събота и неделя, бях заета. Имах бяла рокля и бях шаферка. И това е една от тези снимки. Коя беше първата ти работа? Знам, че голяма част от живота ти е минал в радиоефира. Така е. Това не е първата ми работа. Аз първо съм работила като сервитьорка във ваканциите. Тогава беше изключително ново. Говорим за тези години, да, в които те първа прохождаше демокрацията и като млад човек имаше шанса да намериш нещо, да работиш по време на ваканциите. Най-лесното нещо беше, разбира се, сервираше тук на Иван Асен в едни кафенета, близо до училище. Даваха ли ти бакшиши? Ми давали сами, ама да ти кажа, не си спомням да съм спечелила много пари от тая работа. А какво си купи с тия пари? Ето и това не си спомням. И сигурно нищо. След което на 18 годишна възраст, когато мисля, че толкова съм била, тръгна първото частно радио в България, FM+. И си спомням, че аз го слушах по нощите на един касетофон имах вкъщи вечер. И така си мечтаях до момента, в който просто не вдигнах телефона, който е слушателския телефон. Да. И не казах, добър ден, аз искам да се срещна. На слушателски? Да, нямаше. Ли те в ефира? Не, имаше някой, който вдигаше телефона там. И наистина имах среща, след което с Петю Пунчев и Косю Тилев. Обещах им, че мога да им разработя сценарий, мога да им направя репортаж. И те казаха ми, давай, действай, направи. И една приятелка, нейния баща, беше шеф на франкофоните в България. Това тогава беше страшна мода. Сега сигурно звучи абсолютно абстрактно. Обаче беше страшна мода франкофонията и много се говореше за нея. И аз имам председател. И отивам със същия този касетофон. Той имаше две касети. Да. Нали, натискаш, пускаш, спираш, записваш. И го записах човека и отидох им занесох това интервю. Те го гледаха хората, слушаха го и казаха, ми виж какво, ако искаш, може стажантка да станеш за 3 месеца тук, да видим за какво става въпрос. И видяха и аз останах. Колко време? Останах даже след като заминах за Гърция, където започнах да уча в университета и се прибирах, за да записвам предавания. Доста време, 3-4 години може би. Първата ти среща с телевизията каква беше? Всъщност, първата ми среща с телевизията е в Гърция. Така. След като се научавам, че
нова телевизия тогава е купена от гръцки собственици. Това е съобщава в гръцките новини. И пак така звъня по телефона. Аз мога. Явно много съм звъня. Да. И им предлагам да правя кореспонденции. И така, известно време се пробвахме и после започнах да помагам и да работя в международния модел на гръцката телевизия Антена, която всъщност беше собственик тогава. Гърция е голям период в живота ти. 11 годишен. 11 годишен. Отразявала си всякакви неща в Гърция. Вярно. Какво помниш? Ами помня... Кое така помниш и до днес с вълнение? Сега помня първото си телевизионно интервю, което щях да припадна тогава. Си спомням, беше дошла външен министър, беше Надежда Ненски, тогава да. Михайлова. И това беше първото въобще нещо, което правя за телевизия. Жената е проявила според мен голямо търпение. Не знам, не мога да си спомня даже как е в посолството беше този разговор. Тогава ли започна да рисуваш? Аз съм рисувала още от малка, с много голямо желание. После нашите му убедиха, че понеже в рода нямаме художници, едва ли ще стана художник и въобще не се опитвам. Виждаме част от и прави са били да ти кажа, едва ли щях да стана художник. Обаче много ми помага рисуването в така да се наместя, да изляза от този чудовищен ритъм, в който се намирам иначе. И може би сега последните години изведнъж се отключи отново това, както при много хора, между другото. Виждам, че в студиото си ни донесла още една картина. Ами нашите да. Зрители виждат обаче, че морето е голямо твое вдъхновение, нали? Морето, да. Морето е... И лодките като спасение, вероятно, не знам. Ами това е, това, вече... това е дървото на желанието. Това вече? То всъщност в неговите корени винаги стои изкушението и така, може би... Кое е най-голямото ти желание? Много са големите ми желания. То се вижда. Мисля, че при всички е така. Въпрос е дали ще оставиш дървото да окапе преди тези корабчета да са тръгнали да плават. Да. Коя посока ще избереш? Трябва все пак да хванеш една мечта и да тръгнеш към нея. Кажи да не я пускаш. Една? Една, да. Ами виж сега, това с годините мечтите се променят. Mm-hmm. Поне при мен е така. Сега най-много искам... Може да звучи налудно, но най-много искам да останем аз и близките ми, всички хора, с които съм нормални. Да, този нормални минимум. Да останем. Да, много голям бизнес е да си нормален. В смисъл, оттам насетне започва всичко. Тази нормалност да се спазва в отношенията между хората, в критериите, в системата, по която оценяваме нещата. И оттам насетне вече да стъпиш на нещо здраво, за да стигнеш до някои от тези корабчета и да го хванеш. Като каза близки, тук те виждаме с твоят съпруг, режисьор и продуцент Борис Радев. Това е вашия сватбен ден. Да, беше такава много силна, внезапна любов. Любов, върхлитеща. Да, върхлитеща любов и някак си изобщо не сме стигали до това да се чудим. Просто стана много бързо. То си станал... Да, да. Той подкрепи ли твоите артистични заложби, насърчава ли те? Подкрепя ги, разбира се. Той разбира, че и той е с професия, която изисква, ти много добре знаеш, много концентрация и много така вътрешна сила, в резултат на което и много изхабява. И чудесно разбира, че човек има нужда от бягство от този живот. Още повече гледаме да не се напрягаме изключително много с нашите професии, да не си говорим прекалено много за тях. Вашият син как гледа на вашите професии? Ами как да ти кажа, не гледа си с много добро око според мен. Като беше малък, изключваше телевизора, като ме види. И сме се чудили защо, според мен, защото не съм при него. Той някак се е схващал, че това е дистанцията, която ни разделя. Той сега е фотограф, учи във фотографското училище. Всъщност аз започнах да рисувам отново, когато се опитах да го накарам него да рисувам. Купих платна и бои, но после се оказа, че аз рисувам, а той занимава с други работи. Какво е телевизията за теб, Ади, на финала? Ами по-голямата част от моя живот, всъщност. Да. И това изисква баланс и много добри отношения вътре в телевизията, за да можеш да си позволиш такова нещо, да й отделиш толкова много време и да не сбъркаш. Каква би искала да е следващата ти професионална среща?
Позволи ми да помисля кое корабче да откъсна, защото всъщност, ако човек си позволи да се освободи от това какво времето му налага и колко дълго той трябва да се занимава с нещо, за да стане добър в него, а дали му позволява възрастта това, може да се окаже, че имам много мечти за следващи професионални срещи. Много ти благодаря, Ади. Беше ми изключително приятно. И на мен приятно. Също, и аз благодаря. Искаш ли да закрием заедно предаването? Разбира се, да. Хайде, хайде. Хайде, какво да кажеш сега? Това бяха срещите ни за днес. И не забравяйте, най-важното е да срещнеш човека до себе си. Аз съм Диана Любенова и ще ви чакам тук всеки път с интересни гости. До нови срещи! До нови срещи!